Уважаеми зрители, вие сте с новините от Сливен. В началото по-важното накратко. За и против правителството на митинги и в Сливен. До дни започва освежаване на уличната маркировка в Сливен. За сградата на бившата туб-болница в Сливен наш екип беше там. Следват подробностите. Шлагерът "Една българска роза от мен" се превърна в притегателна точка за желаещите да се включат в първия за Сливен контрапротест вчера. Защитниците на правителството точно в 17 часа и 30 минути се събраха пред централата на партията "Столетница". Участниците в митинга, предимно в пенсионна възраст, бяха около 50 на брой. По-късно защитниците на кабинета Орешарски станаха над 100. Вчера в Сливен се състоя първият митинг, организиран от БСП в защита на кабинета Орешарски. Участниците, предимно в пенсионна възраст, категорично отричаха да участват в контрапротест. Те настояваха формата, в която са се включили, за да защитят управляващите, да се нарича митинг. Митингът в Сливен в защита на кабинета започна точно в 17:30 часа, като старта на митингуването бе даден с песента на Паша Христова "Една българска роза от мен". Буквално преди една минутка казахте, че проблемите на нашата държава не трябва да се решават на улицата. Правилно. Точно така. Вие тогава защо сте на улицата? Аз ли? Да. За да дам израз на това, което мисля и както го давам, не съм случайно на улицата. Поначало аз не обичам улицата. Улицата води до анархия. Ако може да се предаде и да се разбере от президента, да се сложи край на партийни програми и да се разработят национални приоритети. Дългосрочна програма от 15, 20 години, 25 години. Кой трябва да я разработи тая дългосрочна програма? Съвет от специалисти, от партийни величия, едно събрание под ръководството на президента. Кръгла ли, каква маса ще се нарече? По-късно сред защитниците на правителството се появиха и млади момчета, носещи плакати с социални послания. Направи впечатление това, че всички те бяха написани с еднакъв шрифт. Докато присъстващите слушаха спонтанни и подготвени речи, бяха организирани и подписки в защита на правителството. За времето на митинга, около 30 минути, се събраха 150 подписа. От 10 юли, когато започна подписката, до днес подписите вече са над 4000. Само за сравнение ще допълним, че вчера заради митинга на БСП, превърналият се вече в редовен протест против правителството, започна в 19 часа. Сборният пункт отново бе площадът пред сградата на НТС, но участниците във вчерашния протест бяха по-малко в сравнение с насъбралите се в защита на управляващите. Те следваха своя ежедневен маршрут, по-продължителни бяха скандиранията им пред централата на ГЕРБ. Маркировката в Сливен ще бъде освежена. Това ще започне да се прави до дни, увери заместник кметът Иван Манчев. Не е нужно да се разхождаме дълго из града, за да забележим, че пешеходните пътеки, а и разделителните линии между платната на улиците почти не се виждат, а на места са съвсем изчезнали. Знае се, че маркировката е важна за безопасността на движението и на пешеходците, и за водачите. По принцип, освежаването и се прави в топлите сезони. Затова и потърсихме отговор на въпроса: ще се освежава ли маркировката и ако да, от кога? В момента, може би тук до ден-два, ще бъде обявена новата процедура за избор на изпълнител за поддържане и за изпълнение и поддържане на хоризонтална и вертикална сигнализация на територията на град Сливен и общината. Може би тук до 10 дни ще имаме подписан договор с печелили процедурата, която ще бъде обявена сега. Това означава ли, че може веднага да започне работа след подписване на договора, защото наистина има нужда? Това е задължително. Имаме готовност веднага да започне работа. До края на юли физическите лица, които сами определят и внасят дължимия авансово данък, трябва да подадат новата декларация, известна като образец 4001, за данъците, дължими за второто тримесечие на 2013 година. Това напомнят от Националната агенция по приходите.
Това са физически лица, които през второто тримесечие са придобили доходи, например в качеството си на наемодатели на физически лица, както и нотариуси, адвокати, стоматолози и други самоосигуряващи се лица. Декларацията се подава 3 пъти годишно в сроковете за внасяне на дължимите данъци. Декларацията се подава също и от всяко предприятие или самоосигуряващо си лице, което изплаща на физически лица доходи извън тези по трудов договор и е задължено да удържа данък, а именно доходи по извънтрудови правоотношения или от наем и друго възмездно предоставяне за ползване на права или имущество, за които се удържа авансов данък от платеца. В тези случаи дължимите авансови данъци се внасят и декларират в НАП до края на месеца, следващ тримесечието, през което е получен доходът, като за доходи изплатени през четвъртото тримесечие на годината данък не се дължи и съответно не се декларира. Още доходи, подлежащи на облагане с окончателни данъци по реда на глава 6 от Закона за данъците върху доходите на физическите лица. Това са данъци, удържани върху доходите на чуждестранни физически лица, например възнаграждения за услуги, неустойки, обезщетения, стипендии за обучение в България, доходи от лихви и други, както и върху доходите на местни и чуждестранни физически лица, например дивиденти и ликвидационни дялове. До 31 юли с новия образец 4001 се декларират и данъците, които са били дължими, но не са внесени към 31 декември 2012. Най-общо това са данъци, които в съответствие с Закона за облагане доходите на физическите лица е трябвало да бъдат внесени до посочената дата, но по една или друга причина това не е направено от задълженото лице. Сградата на закритата през 2010 година туберкулозна болница, намираща се в центъра на града, е напълно необитаема. Теренът, върху който е разположена бившата туб-болница, е собственост на държавата, но видът, в който се намира сградата днес, говори за пълна безстопанственост. Ето на какво се натъкна наш екип при посещение на закритата болница. След отпускане на средства през 2009, както от страна на Министерството на здравеопазването, така и на безвъзмездно дарение на японското посолство, някои отделения на болницата са били ремонтирани. Въпреки усилията, приютявалата много болни и разполагаща, освен с нужната апаратура и с много добри професионалисти туберкулозна болница, затваря врати през 2010 година. Сградата й е една от най-старите и масивни в града. Тази година се навършват 110 години откакто е създадена и е паметник, отразяващ развитието на здравеопазването в града. Като начална година на създаване на болницата е посочена 1903. Оставена да се руши и ограбва, днес в сградата на бившата туберкулозна болница не е останало почти нищо. Само парчета от срутени стени, изкъртени врати, части от разглобена стара и нова апаратура, пропаднал покрив и купища прах и мазилка. Разрухата й сякаш остава скрита от погледа на обикновения минувач заради огромните гъсти дървета в двора й. С почти злокобния си външен вид, тя е поредното изоставено място, намиращо се в окаяно състояние и чиято съдба не е ясна. Проблемът не е от вчера или днес. Той се задълбочава със всеки изминал ден, но сякаш нито държавата, нито общината се интересуват от това. Остават само въпросите кога и кой ще се погрижи за тези оставени на саморазруха сгради. Разширен репортаж по темата гледайте веднага след новините. Жена от квартал Речица отново може да се радва на кончето си. Това стана ясно след като полицаи разкриха извършителите на кражбата на животното и го върнаха на неговата стопанка. Полицейски служители от участък полиция Запад са установили крадец и са върнали на 75 годишна жена откраднатото конче. Жената подала в районно управление полиция Сливен сигнал, че на 3 юли неизвестен извършител откраднал кончето й, което тя държала в стопанска постройка в квартал Речица. Заявената щета е на стойност около 400 лева. След проведени оперативно-издирвателни действия е установен извършителят. Той е 27 годишен от Сливен. Откраднатото животно е върнато на жената, а работата по случая продължава. Изгубено е женско чао-чао на 2 години, което отговаря на името Шаная.
Собствениците предлагат възнаграждение, а ако видите кучето, може да се обадите на телефон 0876 387798. Харесайте страницата ни във Facebook, за да получавате новините ни светкавично. На нашия сайт www.kanal6.bg може да гледате всичките ни предавания и новини в удобно за вас време. Това е за сега от нас. Останете с прогнозата за времето. Канал 6 достига до всички чрез нашият уебсайт www.kanal6.bg. Гледайте ни на живо kanal6.bg. Добре дошли в комплекс Горски кът. Чудесно място за отмора и бизнес срещи. Тук можете да се насладите на прекрасната природа и уютна битова обстановка. Обгрижвани от приветливият персонал и опитвайки от вкусната българска кухня. Комплекс Горски кът. Добре дошли в България! КЧВ ООД е специализирана в проектирането, изработването и монтажа на метални конструкции, термопанели и арматурни заготовки. Ние ще ви предложим нови технологии, перфектно изпълнение, реализиране и на най-смелите ви идеи. В нашата база ще намерите термопанели и покривна ламарина на едро и дребно, по ваш размер и цвят. Фирмата предлага изработка на метални конструкции, плазмено рязане и заготовка на планки. Като наши клиенти получавате и безплатна доставка. Базата се намира на адрес Индустриална зона, бивш арматурен двор на СМК, улица Стефан Караджа, 34Г. Многопрофилна болница за активно лечение Царица Йоанна, специализирана в гастроентерологията, пулпологията и анестезиологията. Можете да разчитате на лекари и специалисти с опит и висока квалификация. Болницата разполага с отлично техническо оборудване и апаратура за прецизни лабораторни и образни изследвания. Постоянно инвестираме в удобството и сигурността на пациентите и персонала. Инвестираме в качеството и достъпността на здравните услуги. Многопрофилна болница за активно лечение Царица Йоанна, град Сливен, улица Булаир, 49, телефон 044 66 31 13. Променете времето с климатици Биоелектрик. Здравейте! Утре ще е слънчево и топло. В източна България ще продължи да духа слаб и до умерен северен вятър. Максималните температури ще са между 27 и 32 градуса. Много щедро ще бъде слънцето и по Черноморието, там дневните температури няма да превишават 28-29 градуса. Времето в планините също се очаква да бъде слънчево, но в следобедните часове с развитие на купести облаци. Валежи са малко вероятни, ще духа слаб до умерен североизточен вятър. Температурите слабо ще се повишат. В Сливен ще продължи да се затопля. До събота слънчевите часове ще бъдат повече, в неделя ще настъпи заоблачаване и не е изключено да превали и прегърми. През първия ден от новата седмица облачността ще е предимно значителна. Това е всичко за времето. От мен хубава вечер! Променете времето с климатици Биоелектрик.